Ау. Изглежда все едно следи от нападение. Какво ли става? Горещо време. Я да видим в жегата. Някои хора са паднали. С последни сили се държат за килима ли бе? Да, майко мила! Какво е станало сега тук? А? Горещо на котките. Котките са се разплулили, тате. Да? Лекичките животинки. Да. Много дебела котката. Много дебела станала и много се размазала. Да. Ох, боже, да. Мъркаш ли ти? Мърка. Какви големи зъби и какви големи мустаци. Да. Мъркаш ли, гадина? Мъркаш? Кой е силно мъркал? Кой е много силно мъркал?